Следва академичното слово на професор Джордж Андреанакис, неврофизиология, Globus Sapiens, в търсене на метафизиологията. Professor Temelkov, уважаеми професор Темелков, members of the academic community, уважаеми членове на академичното общество на нашия университет, dear colleagues, students and friends. скъпи колеги, студенти и приятели. Physiology is an analytical science. Физиологията е една аналитична наука. It likes to dissect systems apart into their functional components. Тя прави дисекция на системите, освен функционалните компоненти. And it studies the operational relations among these И components. изучава операционните връзки между тези компоненти. It is also a synthetic science. Тя е също и синтетична наука. A science that looks into how our internal environment is maintained constant. Наука, която се вглежда в това как нашата вътрешна среда се поддържа постоянно. Finally, with the advent of the computer, Най-накрая, с появяването на компютъра, physiology has also attained the status of creative endeavor. физиологията се превърна, придоби статуса на един креативен стремеж. For the first time, За първи път we can make thought experiments. можем да правим експерименти на мислите. And we can ask the most provocative what-if questions. Да си задаваме най-провокативните въпроси, свързани какво от това. Very Какво much ще стане like ако? our colleagues in theoretical physics have been doing. Това правят физиката също. Колегите по теоретичната физика. This newfound ability Тази новооткрита способност allows us to describe how nature's clock is fooled when we induce, for example, pseudo-pregnancy in the female laboratory rat. Тази новооткрита способност ни разрешава да описваме как можем да измамим часовника на природата, когато индуцираме псевдо-бременност в една лаборатория, в лабораторни условия при плъхове. It proposes a way of how the different neurosecretory circuits involved in pseudopregnancy get coordinated and self-regulated. И също се предлагат начини, по които различните невросекреторни кръгове, които са включени в псевдобременността, могат да се координират един с друг и да се саморегулират. It also allows us to build artificial neural networks that perform mundane and repetitive but intellectually demanding tasks. Също ни се дава възможност да построим изкуствени неврални мрежи, които да изпълняват ежедневни и повторителни действия, но едновременно с това много силно интелектуално взискателни задачи. Such tasks are identifying epileptiform spikes in the EEG or classifying EKG phenomena like arrhythmias. На такива интелектуално взискателни задачи, като идентифицирането на епилептоформните спайкове при ЕЕГ-то или класифицирането на явленията от ЕКГ-тата като аритмиите. Finally, it permits us to expand our horizons past our present limits and allows us to contemplate in purely biological terms very complex phenomena such as consciousness, imagination, creativity and self-respect. А това също ни дава възможност да минем отвъд хоризонта на нашите изследвания, като прекрачим тези ограничения, тези лимити и да можем да разсъдим по чисто биологична гледна точка и да размишляваме върху сложните феномени, като човешкото съзнание, въображение, креативност и самоуважение. Interestingly enough, it also permits us to utilize our physiological thinking to better understand our place in the world. Особено интересен е факта, че той ни дава възможност да използваме нашите образци на физиологично мислене, за да разберем по-добре нашето място в света. This means that we'll be applying physiological methods and techniques to something bigger than ourselves. Това означава, че ние прилагаме физиологичните методи и техники върху нещо, което е много по-голямо от нас. Something in which we belong. И нещо, към което ние принадлежим. Therefore,
the term metaphysiology is coined to describe this process of investigation. Ето защо е изкован термина метафизиология, който описва процеса на откриването, на изследването. The 1960s were the heroic decade of space exploration. 60-те години на миналия век са героичната декада на изследването на космоса. The National Aerospace Administration and the Pasadena Jet Propulsion Laboratory in California were looking for signs of life in Mars. Националната аерокосмическа администрация НАСА и Пасадена лаборатория за джет пропулсия, JPL в Калифорния, са търсили някакви признаци на живот в Марс, на Марс. The most motivated supporters of this dream were the conservative centers of what President Dwight Eisenhower had named the military-industrial complex. Най-мотивираните поддръжници на тази мечта са били консервативните центрове, консерваторите, които са се обединявали около това, което президента Дуайт Айзенхауър нарече военно-индустриален комплекс. But also the idea was very popular with the general public. Освен това обаче тази идея много е допадала и била популярна на обикновената публика. People wanted to believe that humankind, we are not alone out there. Хората просто искаха да вярват, че човечеството, ние не сме единствени на този свят. Carl Sagan, the astronomer, was vigorously popularizing and promoting the basic concepts of why it should be so. Карл Саган, астрономът, много сериозно популяризираше и издигаше идеята, основната концепция за защо това трябва да бъде така. An offspring of this effort is the worldwide project of searching for extraterrestrial intelligence. Една издънка на тези усилия е световно-мащабния проект в търсене на извънземен интелект. Finally, television brought the first pictures from space, not only to the scientific journals, but also to our homes. И накрая телевизията вкара и донесе първите картини от космоса не само в нашите научни списания, но също и в нашите домове. This culminated in the marriage of scientific endeavor and popular curiosity. Кулминацията на този процес се постигна в венчавката, в брака на научните стремежи с популярната любознателност. Today, the ecology movement is the offspring of this marriage. И днес движението, екологичните движения са всъщност издънка на този брак. In the early 1980s, nearly everyone had come to the conclusion that Earth is a spacecraft, and where safety of the spacecraft is concerned, people should be very careful. През първата половина на 80-те години почти всички са стигнали до заключението, че Земята представлява един космически кораб. Когато се касае за безопасността, за сигурността на този космически кораб, хората трябва да бъдат много внимателни. That the supplies for Earth's trip through space should not be exhausted faster than the replenishment rate permits. И това, че доставката на осигуряването на едно земно пътуване от Земята в космоса не трябва да бъде напълно да вземе всички възможности и да не трябва да става по-бързо, отколкото позволяват възможностите за възстановяване на нашата планета. Within this climate of anticipation and profound popular interest in matters of science, the study of periodic oscillations around equilibrium was becoming extremely popular and chaotic dynamics was coming into the vogue. И така в този климат на предчувствие и абсолютно пълен интерес от страна на обществото по отношение на науката и изучаването на осцилациите, колебанията и равновесията, идва на мода термина за хаотичната динамика. Dr. James Lovelock was an English chemist who worked for NASA on the project Antennec to determine whether life exists on Mars. Доктор Джеймс Лавлок е един английски химик, който работеше за НАСА по един проект,
целящ да се определи дали съществува живот на Марс. He arrived at the conclusion that this was unlikely, given the atmospheric composition of Mars. Той достига до заключението, че това е много малко вероятно, като се има предвид атмосферния състав на Марс. The atmosphere on Mars reflected a state of equilibrium, whereas the atmosphere on Earth is governed by steady-state kinetics. Атмосферата на Марс отразява състоянието на равновесие, докато атмосферата на Земята се управлява от постоянна кинетика. This is unique within our solar system and it poses a number of questions. Това явление е уникално в Слънчевата система и поставя някои въпроси. Questions like what provides for the higher atmospheric oxygen concentration on Earth? Например, въпроса, кое е това, което доставя и осигурява високата атмосферна концентрация на кислород на Земята? Which are the complex processes that can explain this uniqueness? И кои са тези сложни процеси, които могат да обяснят тази уникалност? How did these processes evolve over the last 4 billion years and what keeps them together? Как са еволюирали тези процеси в последните 4 милиарда години и какво ги поддържа в едно цяло? And finally, how can they be kept so far away from chemical equilibrium? И накрая как могат да се държат толкова далеко от химическото равновесие? Lovelock asked these questions at a time when it was already apparent that classical thinking was unable to explore either complex phenomena or the nature of complexity. Лавлок задава тези въпроси във време, когато става очевидно, че класическото мислене не може да изследва нито сложните феномени, нито природата и нейната сложност. Hierarchy theory had already been proposed as a useful alternative for analyzing complex systems. Теорията за иерархията вече е била предложена като една полезна алтернатива за анализиране на сложни системи. Actually, it was not the first time that Lovelock's questions were asked. Всъщност обаче Лавлок не е първия, който задава тези въпроси. In fact, James Hutton, 1727 to 1797, first proposed that the Earth is a living organism. Всъщност, Джеймс Хатън, който е живял от 1727 до 1797 година, пръв е предположил, че Земята представлява един жив организъм. And he coined the term geophysiology to describe the interactions between atmosphere, biosphere, geosphere and hydrosphere. И той изковава термина геофизиология, с който описва взаимоотношенията между атмосферата, биосферата, геосферата и хидросферата. Lovelock had reinvented the concept of geophysiology and cast it in more modern light. Лавлок всъщност открива наново тази концепция, това понятие за геофизиологията и го поставя в нова светлина. The Earth is the meta-organism and the study of its function is a metaphysiology. Земята е един метаорганизъм и нейното изследване и изследването на нейните функции е метафизиология. Lovelock's meta-organism came to be called Gaia. Този метаорганизъм, който е създаден от Лавлок, се нарича Gaia. It was a system that followed the rules of chaotic dynamics. Това е една система, която спазва правилата на хаотичната динамика. i.e. it was a system that can be described by a vast system of non-linear equations. Тоест, това е система, която може да бъде описана като огромна система от нелинейни уравнения. Such systems behave logically, that is deterministically, when examined at extremely small time scales, but are extremely unpredictable in the long run. Такива системи се държат логически, т.е. детерминистично, когато се разглеждат на много малки скали от времеви скали, но са изключително непредвидими в дългосрочен аспект. In addition, such systems present collective characteristics that are not obvious when the characteristics of their constituent parts are examined independently. Освен това,
Те имат колективни характеристики, които не са очевидни, когато се разглеждат индивидуалните характеристики на всяка една съставляваща ги част. The concept of Gaia, therefore, transcended Darwinism and introduced the theory of hierarchies into the examination of the world around us. Концепцията за Гая, следователно, премина отвъд границите на дарвинизма и въведе теорията на иерархиите на света около нас. The best way to understand the theory of hierarchies is by referring to the example of Chinese boxes. Най-добрият начин да разберем какво представлява теорията за иерархиите е като си представим какво представляват китайските кутии. Chinese boxes function very similar to matryoshki dolls. Те приличат страшно много на матрьошките. The difference is that instead of the way matryoshki dolls are arranged, one doll enclosing another, which contains another doll and so on. Сега разликата е, че вместо както матрьошките са една в друга, A Chinese box may contain more than one box, which in turn may contain one or more boxes each, which may also contain one or more boxes each, and so on. За разлика от тях, китайските кутийки могат да съдържат повече от една кутия или купче, които от своя страна могат да съдържат една или повече кутии всяка, които пък могат да съдържат или да не съдържат кутия. In this way, while the matryoshki dolls represent sequences, и по този начин, докато матрьошките представляват една последователност, Chinese boxes represent orders or trees. Китайските купчета представляват или кутийки представляват редове или дървета. An example of hierarchy is that of chemical substances. Един пример за иерархия е тази в химическите вещества. At the molecular level, chemical substances are made of more than one atom. На молекулно ниво химическите вещества се състоят от повече от един атом. Atoms in turn are made of more than one subatomic particles. Атомите от своя страна са съставени от повече от един субатомични частички. Subatomic particles again are made up of more fundamental entities and so on. Субатомичните частици отново могат да бъдат съставени от повече и по-фундаментални единици или цялости. Another example is the organization of our bodies in terms of organs and tissues. Друг пример е организацията на нашите тела по отношението на органи и тъкани. Tissues that are made up of different types of cells, which are again made up of subcellular organelles, which are made up of proteins and other complex molecules and so on. И те се съставляват от различни видове клетки, които са съставени от подклетъчни органели, които са съставени от протеини и други комплексни молекули. Describing nature in a certain way, however, does not also mean that we understand nature. That is, that we have the deep knowledge of its basic characteristics. Като описваме природата по определен начин обаче, това не означава, че ние разбираме, т.е. че имаме някакво дълбоко познание и разбиране за техните основни характеристики. Why, for example, is nature so restrictive and not built on more democratic or representational principles? The answer is that hierarchies are more competitive. Защо природата е толкова рестриктивна и не се осланя повече на демократични или на представителни принципи? Отговорът е, че иерархията е по-конкурентно способна. This led Lynn Margulis in 1981 to propose the theory of symbiosis in cell evolution. Това е накарало Лин Маргулис през 1981 година да предложи теорията на симбиозата в клетъчната еволюция. The basic tenet of the theory was that the more advanced or more complex cells in nature are not produced by mutation of less primitive or less complex cells, but symbiotic organizations of microorganisms. Основната цел на тази теория идея е, че по-напредналите и по-сложни